Ползвайте код Роз за 10% отстъпка в Ozon.bg. Така помагате на канала. Благодаря! За мои тениски, сюшери, шапки и раници, линк в описанието. За да получавате известия за най-новите ми видеа, простете тази камбана! И така, какво сте, хора, съм разбиращи в следващият епизод на FIFA 19. Кариерата с... по-точно кариерата от дъното. Като в момента се намираме в отбора на Bray Wanderers, все още нашият менеджерски рейтинг е 0 звезди. И сега ще ви направя едно бързо резюме за това, кое се случи в през първите 9 двубоя. Виждате, най-много голове между другото в лигата имат Dundalk с цели 20 попадения. Нас не няма в топ 10. Хора, първите 9 мача завършиха, т.е. играхме срещу абсолютно всички тимове до този момент и успяхме да вземем 3 победи, 3 равни и 3 загуби. Точно така, наистина доста странничко, като голата ни разлика мисля си, че е 13 на 13. Това е просто изключително балансиран. То не е първи полусезон, но първа част на първия полусезон, тъй като сега следва втората част, където ще играем отново срещу... за втори път срещу отборите. Днес приемаме от дома на Carsley Grounds, именно шампионът Dundalk. Често казано, отборът ни се намира в страхотна форма, като в последните 3 двубоя нямаме загуба. Също с последната ни загуба беше именно от Dundalk, ама на техния стадион. Ето го нашия състав, между другото след този матч Радослав Василев, нашият българин, той е национал. Ще отиде и ще играе за България. Не знам дали ще можем да разполагаме с него по принцип. Но общо след това е 2 победи, 1 равен и 1 загуба като домакин. 6-5 голова разлика. И в момента отборът ни се намира в много добра форма. Естествено и Dundalk се намира в много добра форма. Ще бъде интересно да видим как ще се развият нещата тук. Мисля, че Хобан беше техният нападател, обаче сега не го виждам. Да започваме, хора. Така, тук добра възможност. Сега на втора града, това е възможност за 1 на 0 и точно така. Направо шокираме Dundalk в четвъртата минута, като успяваме да поведем с голът на Радослав Василев. Той е наистина огромна звезда. Звездата на нашия отбор, наистина. Какво да кажем? Ето вижте отново, много красив гол, никакъв шанс за техният вратар. И така шампионите вече изостават в резултата още в четвъртата минута. Но трябва да бъдем много внимателни, знаете, на Ultimate Difficulty съвсем различно е и също Saint Pats за малко да си изпатим, така че да внимаваме, хора, както също Waterford е. Браво, страхотно начало. Възможно сега са Dundalk, ето го ударат! 7 минута! Dundalk веднага успява да изравнят. Конали, дап, дап, дап. И така, хора, веднага ответната атака, шампионите успяват да се умеят да ни изравнят с този страхотен удар извън наказателното, не, всъщност беше в наказателното поле. Много красиво изпълнение и тук, и резултатът вече е равен. Казах ви, че това въобще няма да е лесен двубой. Dundalk е определено отборът, срещу който се играе най-трудно. И така, хора, един на един. С грешка на Хес, не успя да овладее топката. Ето тези малки неща просто ни влияят много-много на отбора. И това ще бъде ли 2 на 1? Топката е изчистена. Ох, ох, ох. Трудно овладяват нашите играчи. Трудно подават и се стигат до елементарни грешки. Да видим сега тук възможност за Конали. А не, това беше... Да, точно така, мисля, че този удар беше от Конали. Може да се получи автогол. Отново. Ново центриране. Ето го центрирането отново! Какво беше това? Това беше също задна ножица на един от нашите играчи. Възможност сега за отборът на Dundalk. Тук и грешно очистихме топката. Ето удар отново. Моран този път обаче се справя. Филев. Продължава да владее Василев. Търси на втора града. Какво направи Кели? О, това беше много голяма възможност. Много лошо да разстрада Кели. Ох. Продължава този данс на Dundalk. Трябва да сме много внимателни тук в последните минути на първата част. Трябва да бъде изчистена топката. И това е 2-1 за Dundalk. Тотален обрат за шампионите. Мисля си, че не го заслужаваха, тъй като
Смятам, че нашият отбор се представи страхотно през първата част, но не успяхме да я завършим както подобава. За огромна жалост, Дъндок успяват да поведат точно в края на първата част. И така, хора, наистина много тъжно завърши първото повреме. Толкова много шансове имахме. Определено Кели можеше да направи нещата доста по-добри за нас, но ударът му за жалост не беше достатъчно добър. И така, на полувремето Брей, Дъндок 1-2. Да видим сега какво ще стане тук, но с топката. Нун вижда навлизащия Кери, това ще бъде кордер. Тук футболистите на Дъндок много неспортсменско беше това. И това е 1-3, изключително неспортсменско. Дъглас падна на земята, контузи се. И хора, това е краята този двубой според мен. Каквото можахме направихме през първата част, но през второто по време вече Дъндок вече тотално ни превъзхождат и мисля, че сложиха точка в този двубой. Естествено, това ще го кажа, нищо нелогично не стана, но ще имаме 8 двубоя, в които трябва да постигнем повече победи, отколкото загуби, за да можем да имаме поне половин звезда като менеджери. Но за сега нещата изглеждат така. Не. Възможно сега за Дъндок, това беше града, ще бъде ли изчистена топката? Да, успяхме да изчисти първия момент и това е 4-1. 4-1 от дома. Много, много тежка загуба. Регистрираме сега от шампиона на Ирландия. И определено това ще ни скофти доста нашата голова разлика. Определено изглеждаше се едно, че сме във форма. Не, така си е по принцип, но просто Дъндок е голяма лъжица. Доста по-добър състав имат от нашия. И на тази трудност явно нещата няма да бъдат толкова лесни. Но сега центриране, браво, видя тук късо, той прави виртуозно изпълнение, но не се стига до нищо по-интересно. Удар сега, спасяване, тук ще има направо разстрел, но Моран се справя в тази ситуация. Поне нещата да не станат изключително катастрофални за нашия отбор, естествено. Центриране, Моран отново и отново спасяване. Просто Дъндок днес ни разпиляха на нашия стадион. И това ще е нашата втора загуба на Карсли Граундс. О, какъв пас за Радослав Василев! Ще успее ли Радослав да стигне от тази стопка? Да! Обаче сега е въпроса какво ще прави. Охо! Тук. И така, хора, край на този двубой. Дъндок дойде на Карсли Граундс и си взе своето. Победа с 4-1. Естествено, публиката не е доволна, но реалността е така, в момента нямаме толкова силна халфова линия, с която да се борим срещу отбор като Дъндок и чест казвам, хора, тук кариерата ме заплете още повече, защото съм изключително доволен и за пръв път от много време в FIFA-та, когато играете с много слаб отбор и играете срещу много по-силен, най-сетне си личи разликата в класите и би трябвало да стане това, което трябва да стане. И трябва да играем естествено дефанзивно срещу по-силните отбори. И така, хора, добре дошли в следващия двубой. Класирането не успяхме да видим, защото имах проблем с кариерата. И общо взето постоянно крашваше, което стана след апдейта на EA. Просто браво EA, наистина сте невероятни. Та, хора, днес се изправяме като гостия. Ето го класирането. Всъщност ние сме на 8-ма позиция. Добре, поне сме далеч от изпадането, което е хубаво. Но като цяло, ето че сега ще гостуваме нашето 6-то гостуване за този сезон, именно на Bohemians. До този момент от 5 мача като гост имаме само една победа. 2 равни и 2 загуби, 7 на 8 гола разлика, видяхте в миналия двубой. Опитах се да се надиграм с Дъндок. Нещата започнаха изключително добре, но след това завършиха много, много зле. Така че това трябва да ни напомни, че например в следващото домакинство срещу Шамрок ние ще трябва да бъдем дефанзивни. Както и да го гледаме в момента, хора, без халфова линия много трудно ще стане. Иначе това, което искам да ви кажа е, че днес ще експериментирам. Знам, че не спе отбор, който може много, много да експериментира, но в крайна сметка пуснах 17 годишният, мисля, че е наш юноша, Холивуд.
Сега ще видите, той ще се партира с Конър, ако не се лъжа, и също така пуснах Хардинг. Саливан е на скамейката, ще влезе предполагам втората част. И също така искам да ви кажа, че отборът ни, въпреки загубата от Дъндок, се намира в страхотна форма. Така че се надявам сега срещу Bohemians няма да се крием, може би, или не знам, не знам кое е правилното решение. Може би ще започне малко по дефанзивно, да сме по-внимателни и да видим докъде ще стигнем. Дали сега, Нун. Нун продължава. Страхотно! Страхотно за Василев и това 1-0 отново в четвъртата минута. Успяваме да поведем в резултата. Този път вече не трябва да изпускаме хора. Браво на Василев. Вижте колко добре се пласира. Как успява винаги да избяга от своят човек, който го пази. И видяхте вече. Нун обаче направи страхотен рейд тук. И това е 1-0. Определено Василев не е за ирландското първенство. Колкото и смешно да звучи. Но той просто е прекалено, прекалено силен за тук. Наистина имаме страхотно нападение, но все още халфовата ни линия не е на ниво, за да се борим с по-големите отбори. Обаче сега ще се затворим, хора. Ще играем на контратаки и да видим. Дадим сега Кели. О, удара на Кели, обаче това беше доста лошо. Центриране. Ще се справи ли нашият защитник? Не. И така, хора, лош мисля, че беше човека, който допусна това. Може би трябваше да пуснем нашия капитан Кен на негово място. Защото виждате какво се случва. Изравняват ни в 15-та минута. Много, много тежко, наистина. Въпреки, че не бяхме се открили, между другото. Определено, Bohemians се успява да ни изравни. Ще можем ли да им го върнем за първата ни загуба като домакин? Не знам, но резултатът вече е факт. 1-1. Оу! Опа! Опа! Дали това ще бъде червен картон? Много, много необмислено. В предишните фифи тук го нямаше това. Не, жълт картон ще бъде само за Нун. О, боже! Наистина малко грубичко беше това. Ох! Направо им разцепи вратаря. Су! Центрира на втора града. Да видим сега О'Конър! Доста лошо изпълнение. Мадока Холивуд продължава да бъде с топката. Браво на Холивуд! Центира на Холивуд и това ще бъде 2-1! Младото момче направи своят дебют за този сезон. Пробяга почти цялата половина на Bohemians. След това центрира и Хардинг. Именно човека, който искаше да започне този двубой. Десният ти бек успява да поведе отново. Чайките напред. Мисля, че така трябва да има. Или чаплите, чайките. Мисля, че чайките напред. Така че Брей Лондърс отново са напред в резултата. Възможно сега. Уарт с страхотен изстрел извън наказателното поле. От границата на наказателното поле и града. Краят на първата част. Ето го и него. И така, хора. Най-сетне водим в резултата след края на първото полувреме. Определено да ви кажа, в миналия двубой срещу Дъндок очаквах да им се противопоставим много-много и по някакъв начин да можем... Не знам защо след тия апдейта кариерата изглежда доста по-зле, между другото, смисъл не се чува звука на публиката, но не успяхме да се умеем да направим това срещу Дъндок. Дано да успеем сега срещу Bohemians. Добър пас сега към Нун. Ще се чутира ли той? Не е успял. О, това е възможно сега за Нун тук. Много интересно изпълнение, но може би трябваше да търси силата по-скоро тук. Не успя да оцели топката, също се избяга му. Холивуд точно решава да шутира. Ударът му е обаче наистина все още доста слабичък. Центриране. Да го ще се справи ли? Тук Уарт отново пропуска. Пасът е на втора града. Да видим сега удар! И това е аут. Ще имаме и жълт картон, мисля си тук обаче. Да, точно така. За капитана Саливан. Напълно нормално беше това. Доста грубо нарушение. Търсеше фаул да се спре тази атака на Bohemians, тъй като стават много опасни, когато почва да задържа топката. Атака за Bohemians. Топката ще бъде центрирана. Този път вече няма какво да спре. Домакините от това да изравнят резултата и той вече е 2-2. Отблагодарим се пресата на Bohemians в края на този двубой.
Матчът все още не е свършил, всичко започва наново. Така че те първа ще видим какво ще се случи в този двубой. Дъглас, видяхте, не се справи тук. И определено трябва да върнем Кена в отбора. Така смятам. И това е 2 на 2. Пасите към Нун. Да видим сега Нун какво ще направи. Продължава да владее тази топка. Ще потърси ли Пенде, то, който тъкмо влезе и пропуска. И ето, че показва защо е на резервната скамейка. Направо скандално изпълнение на Пендер. Имаше толкова много пространство за удар. Ето го центрирането. Опа, Дъглас отново с грешка, която можеше да коства много на гостите. Просто Bohemians в момента са укрилени след изравняването. И след този пропуск на Пендер, естествено. Браво на Горман. Успява да се справи тук. Топката е към Кели и той шутира веднага. Обаче Съпъл спасява. И сега тук. Какво ще стане? Ето го ударът. Възможно сега за нашия отбор. Това е пропуск. Да, о, това беше наистина много голям мал шанс за нас. И така ще завършим наравно с Bohemians, което аз го приемам за добре свършена работа, тъй като в крайна сметка е гостуване. И така хора, наистина... И така хора, завършваме 2 на 2 с Bohemians. Аз го приемам за успех, тъй като взимаме точка като гост. Трети хикс общо взето. И определено вървим в правилната посока според мен. Лека по лека. И да видим тази точка за къде ще ни стигне. Сега обаче Shamrock идват от дома. Много трябва да сме внимателни срещу тях. И да не допускаме същата грешка, както срещу Dundalk. И така, 2 на 2. И така нямаме право на загуба следващият двубой. Трябва да направим всичко възможно, за да измъкнем някаква точка. Ето виждате за графката нашите футболисти. Няма отново звук. И ей, какво направихте с кариерата? Просто нямам думи наистина долу да я апдейтат отново и да оправят кариерата, защото абсолютно нищо не се чува. Така че хора, започваме. Вече имаме по 6 изиграни двубоя като домакин и като гост. И сега, не, също с 5 домакин имаме, това ще бъде 6-то. Ами в миналия кръг завършихме 1-1 като госта Shamrock. Определено ни беше много трудно срещу тях и определено сега имаме нужда от това да не загубим. Играем срещу най-добрите отбора с най-добра защита. Ние отново не сме в топ 5. Колко рядко се случва това между другото в нашите кариери. По-точно когато сетим за Bochum, какво ставаше наистина. Всичко беше просто страхотно. Две победи, един равен и две загуби. Това е нашата статистика като домакин. 7 на 9 гола разлика. Можем ли да се справим срещу Shamrock? Трудно. Често казано, много трудно и смятам, че трябва да сме изключително внимателни днес, да играем дефанзивно и да видим къде ще ни постави в края на този епизод в класирането. Не знам защо отново забравих да ви покажа класирането, но ето го и нашия състав. Излизаме с най-доброто до този момент, което имаме. Естествено, нашите звезди под ясно крило Су. На върха на атаката Василев, отляво Кели. Нун, единствената, по-точно ние нямаме широчина в състава. Това е огромен проблем за нас, само в защита имаме повече футболисти. Но по отношение на атакуващите единици, само два нападатели имаме. Двама нападатели и всичко останало нямаме. Второ дясно крило, ляво, нямаме атакуващ халф втори. Така че хубаво, че мачовете са разредени. Започваме хора, както ви казах, ще играем дефанзивно срещу Shamrock и се надявам поне на точка днес и да не допускаме да загубим. Отново беше съборен наш играч. Това е много неприятно, защото съдиите малко игнорират тези фалове срещу наши играчи, но в края за нашата щастие сега нямаше нищо. Възможно сега за отбората Shamrock. Браво на Моран! Браво на Моран! Дали сега, тук ще има веднага удар, беше много лош. Възможно сега за отбората Shamrock. 1 на 0. Даниел Кар този път се успява да отбележи за Shamrock срещу нас. И така гостите повеждат в резултата. Дали това ще бъде петата ни загуба за този сезон?
и трета у дома. Не знам, но наистина срещу тези отбори се играе изключително тежко. 1-0 за отборът на Шамрок. Много добре да седеш, че тази стопка. Моран нямаш как да види. Колко по-бързи са играчите на Шамрок. Просто разликата в класата е очевидна и така краят на първата част завършва. Резултатът е 1-0 в полза на Шамрок. Веднъж успяхме да ги издравдим и то на техния стадион, но ще успеем ли да сторим същото и на Карсли Граундс? Не съм убеден, просто много-много тежко се играе също Шамрок и Дъндок. Така че, тепърво ще разберем. Айде, Радо, напред нещо. Браво, невероятен пас! Да видим сега, тук ще имаме ли гол! Ох, какво спасяване на Манус! Опитахме се, точно това ни беше целта, да се опитаме да изненадаме Шамрок, обаче тук Манус с невероятно спасяване. Топката е към Василев, ето го Василев и отново тук бяхме възпрепятствани този път от Лопес. Възможно сега за нашият отбор, какво ще стане сега тук? Е, отново се справят. О'Конър, е тук имаме шанс, ето го Василев сега, какво ще направи Василев? Опита се центъра, опита се, търсеше някакъв рикошет в техен играч. Да видим сега тук, топката е в Нун, удар на Нун. Какво ще стане? Василев ще успее ли да се справи тук? Не, успяхме да натиснем Шамрок, обаче до този момент наистина не успяваме да се справим. И така, да видим сега, удар, браво на Моран. Тук се притесних определено. Много важни последни минути, успяхме цяло по време да натиснем Шамрок, нямаме сили вече обаче. Удар сега с глава, Моран спасява и това е 2-0. Край на този двобой, хора, губим от Шамрок. Знаех за нашия риск, но просто в защита Шамрок са безупречни. Определено е отборът с най-добра защита в Ирландия до този момент. Не успяхме да направим почти нищо срещу тях. Имаше си своите проблясъци, естествено. Но в крайна сметка две домакински загуби, наистина доста тежичко. Изчистен е топката и това е края този двобой. Една точка от тези три двобоя. Много тежко. Аудиото, между другото, не знам защо толкова лошо се чува на самата FIFA. Всичко това стана след апдейта на EA, много тъжно. Но в крайна сметка допуснахме своята трета загуба. Но играхме срещу двата най-добри отбора от Ирландия, пък от друга страна, така че следващият клип със сигурност нещата ще изглеждат доста по-различно. И така, хора, Брей Лондонър, Шамрок 0-2. И така, хора, ето го класирането. Дъндок продължават с уникалната си форма и децевика побеждават всичко на своя път. 28 точки, Шамрок с 6 точки за тях, така че най-интересните мачове ще са именно между двата отбора. Корк Сити вече, виждате, излязоха от своята първоначална криза и вече се намират в третата позиция. След това са Сейнт Патс, Бохемианс, Уотърфорд, Дери Сити, Слиго Ровърс и вече след това сме ние с 13 точки, както виждате, и Лимерик с само 6. Така че имаме домакинство на Слиго Ровърс, имаме и на Лимерик през тази втора част на първия полусезон, което е според мен е доста добре. И нека да видим сега какво ни чака за следващия път, хора. За следващият епизод ще започнем с домакинство срещу Слиго Ровърс и завършваме месец октомври. След това имаме гостуване на Уотърфорд и домакинство на Сейнт Патс. Определено тук две домакинства ще се опитам и ще дам абсолютно всичко от себе си, за да можем да спечелим и двете, защото ще ни трябва тези точки. Тъй като вече знаете загубите ни, знаете, много е важно в края на първия полусезон. И много се радвам, виждате, вече има някаква интрига, деца вика, в края на първия полусезон. Трябват ни, виждате, имаме 3 победи и 5 загуби, което означава, че ни трябват поне 3 победи и да не губим от тук нататък, за да можем да имаме половин звезда за нашия менеджерски рейтинг. И така, хора, благодаря, че бяхте с мен, ще се видим в следващия клип. До тогава и бъдете здрави!